Влизаме. Ооо! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играем злият клонинг на Спонж Боб. Наскоро играх една наистина доста фрапираща, страшна игра на лайв. За хората, които не са гледали, спуснали сте. А днес ще разцъкам и ще мина играта на Спонж Боб до край. Вие, ако желаете още подобни игри, първо може да ми напишете долу в коментарите кои страшни искате да пробвам. Второ, да счупите лайк бутона, за да видя, че изобщо това нещо ви харесва. И разбира се, ако сте нови в канала, да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Да ви напомня също, че и тази вечер от 18.00 съм нажило в стрим канала, където за последно, поне за този месец, ще раздаваме ваучери на стойност 50 лева от Kaufland. Така че, ако искате да почерпите вас или пала си, защото те най-често пазаруват в тези магазини, елате на стрима, за да разберете какво трябва да направите, за да си спечелите този ваучер. А сега да започваме. Между другото, нямам представа защо ми дава да продължа, като за първи път включвам играта. Our story began with our hero visiting the Krusty Krab for a delicious Krabby Patty. But instead of the friendly SpongeBob, he found an evil clone instead. Я вижте Патрик. A result of Plankton's experiment gone wrong. Охо, експерименче. Our hero and took him to a dark Мали, миличкия SpongeBob. And stumbled upon Plankton, who had also been captured by the evil clone. Той самия е бил заловен. Battling their way out of the basement. Майко. Plankton revealed a crucial plan to create a weapon powerful enough to defeat the evil clone. Охо, и сега аз ще съм на тази задача. This weapon required special ingredients from different dimensions. With determination, the hero embarked on his first journey to an alternate universe to gather the initial items. After the first adventure, това е много яко. He returned with the first ingredients, only to find Plankton dead in the lab. Now Karen takes the guidance. The hero is going to travel through the multiverse of SpongeBob with Karen's guidance. The multiverse is counting on you. На SpongeBob, мале, добре, добре, историята ми харесва. И сега ще трябва да открием различни съставки, които ще ни помогнат. Bikini Bottom is facing its stickiest situation yet. Чайте, ръчам новините. SpongeBob is on the loose, spreading his evil clones all over town. Destruction is rampant. Folks are terrified. One citizen even quipped, I thought it's a free jellyfish day, not a free clone day. The government is urging everyone to stay indoors, lock their doors and stay safe. Той е на какви наркотици, бе? Why is there an individual performing a weird dance behind me? Да. Oh, it's Patrick. He's been dancing for weeks for some reason. That's all the time we have for today's news, folks. Седмици. Remember, keep your doors locked, stay safe, stay indoors. This мале, is your мале. Bikini Bottom reporter, Spazius, signing off. Good night, everyone. Аз and мисля, че и на тоя са му дали нещо от това, което са дали на SpongeBob. Айде, той е навсякъде по новините. Бах ти лошия. Добре, неочаквано добра предистория за такава игра. Къде ще започна обаче е въпросът. Охо. Имат си интро. Мале, мале, този е изтрепал цялото морско дъно и продължава да унищожава. Май са му дали нещо от това, което Хълк пие. Въй, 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 въй. О! О! Той е гигантски! Майчице мила! Това ще бъде трудно. Надявам се да не пищя много. Шизъс! Бойц, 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 имаш ли гъдел? Айде! Първата ми мисия е да намеря Планктон. Окей. Това е неговата лаборатория. Майко мила. Най-вероятно тук са направили експериментът. Приятелю! Къде си? Ето го! И трябва да говоря с Каран. А! What? Тебе те бях забравил! Как да говоря с теб, а?
Да, мани не думай, не видях. Stupid Plankton, what have you done? Каквото и да е направил, вече е мъртъв. Аз му казвам, че е мъртъв. И че ми е говорил за оръжието. Окей. Бил съм до друго измерение, за да взема мини спонж бобчета и кафе. Вау! Ми не мисля, че ми е казвал. Вау! И затова умря. Anyway, this is not enough to make the weapon. You need to bring every SpongeBob from every dimension that exists. Оооо, трябва да движа из мултивселената и да взема на всеки различен SpongeBob душата. The evil clone is trying to destroy all dimensions. He started with ours. Е, разбира се, че ние първи трябва да умрем. You have to save not just the world, but all the dimensions that ever exist. Спасителят на мултивселената, на SpongeBob. I just wanted a cry. Еми, друг път ще ядем. Да, сега ще бъда супергерой. The first dimension you have to go through is where Patrick went crazy, so be careful. Оу, ето защо е полудял. The dimension is called Patrick Snap or something. Go now and bring the SpongeBob of that dimension. Добре, отиваме да го хванем. Айде към портала. Само да не полудем. Трябва да потърсим SpongeBob. Мале, тая врата как се отвори. Добре, тук определено го няма. Имам си фенерче. Само доста интересна къща. Ей, това пиано не работи. Защо? Всичко е направено все едно от пясък. What? Има туалетна хартия за украса. Е, това е интересно. Той няма да може да ме изяде, нали? Мале, много се надявам да не може. А! Каква мазна реклама! Мляко, мляко. Фризерът не мога да го отворя. Шкафовете и те. А, млекце! По принцип пише, че мога да скачам, но поради някаква причина аз не мога да скачам. Разбира се, че аз трябва да съм бъгнат. Това ми е любимо. Добре. Влизаме. Ау! Ненормалник! Не искам натам. Този ще ме изяде. Ехо? God damn. Той обаче най-вероятно е там. Няма ли как да го подлъжа по някакъв начин? Здравей, братан. Не мога ли да ти дам мляко? Или сокче? Добре, слушай сега. Ще опитам да поговоря с теб. Моля ти се, не ме пребивай. Здравей. What are you doing here? Търся SpongeBob. Да ти помогна, мале, ти си малко надебелял. Really? But there's someone coming in 2 days to help me clean. Еми, какво да се прави? Имаш нужда от помощ. I just moved here and my house furniture isn't complete yet. Ще ти помогна, какво искаш да направиш за своята къща? I could use your help. Go put the box in the storage room. Добре, добре, само не ме изяждай. Ся. То това трябва да е сторич рума. Ха-ха-ха-ха! Изобщо не си бъгав. Добре. Взимам кашоните. Бъди добър, Патрик. Оп, ето. Местия лека полека, насам имаше ли? Не. А аз как влязох през банята, нямам никаква представа. Оле, ама те са много кашони, бе! Това сега ще има да го местя цял ден. Ох, въй, какъв си мързел, брат! Мале, да носа само тези. Много ми е интересно къде пък тук е SpongeBob. В къщата на Патрик. Айде, почти съм готов. Така. Надявам се да няма нещо чупливо. Да проверя насам дали няма някоя друга кутия. Не, няма, това е последната. Ти си добър, бе. Така. Готово, братан. Ето. Има още ли? Не. What? Добре. Готово. Изпълнихме задачата.
Само че трябва да търся Спонж Боб без Патрик да разбира. Моля ти се, бъди надясно. Ей, не е в спалнията му. Значи е тук. Хау! Здравей! Търса ядене? Да, кухнята. Гладен съм! О, мляко! О, какво? Моля! Патрик иска да ме убие. Добре, това не ми харесва. Трябва да му направя... мляко с портокалов сок. Ай, братле, моля ти се сега. Къде изчезна? Психопат! Пи! Даро пукнеш! А, не. Добре, приспах го. Моля ти, взема ключа. Чакай. Той умря. Защо? Ключ. Къде? Ето го бе. Мале, аз колко съм сляп. Добре, още лежи. Спонжбоб! Спонжбоб! Пъзел. Ей, сега си правя лайката. Къде той е пъзел бе? Значи трябва да давам само газ. Еми да пробваме. Без да гледам назад. Само газ, да, тази врата трябва да се отвори. Здравей, Спонжбоб, мале какъв си изсъхнал. Мале какъв си изсъхнал. Ух, уж, така. Аз съм твоят спасител. Помагам ти. Предполагам, ще тръгна изведнъж, така че трябва да действам бързо. Точно за това съм тук, разбира се. Оле, зад мене. Взимам го и бягам. Газ! Само W! Така! Мале, не виждам на къде бе! Не мога да скачам. God damn! Само и това не ми се беше налагало да върша. Майко, давай, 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 братчето ми! На къде? Оле, защо е толкова дълго? Виждам осянката обаче. Не бих искал да се обръщам. Тичането е малко нереалистично. Опа, задърне на улица. What? Той му скочи! И сега какво правим? Дали ще дойде с мен? Ненормалник! 2 часа по-късно. Здравей, мацка! Добро утро! Този да не е жив случайно. Good job there, coward. Разбира се. Your next destination is the Doodlebob universe. Doodlebob. I believe Doodlebob needs no introduction. Mhm. Whatever you do, avoid touching his pencil. Oh. Добре, няма. It's time for you to go. Отивам. А това ма е гроба. What? Добре. Мале какъв си сладур. Айде! Моля? Doodlebob. Ехо? Ама го мернах някъде, не. Може би е насам? Оле, въй тука някаква тежка дискотека. Добре.
Търсим Doodle Bob. Ето го, Doodle Bob! Имате чудесно, имате яко парти тука, имайте си. А, не, не. Трябваш ли? Ще взема няколко неща и тръгваме. Добре. Къде отиваш, бе, маняк? Не! О-оу. Стресирам се. Психопат, изкара ми я къва, бе! Давай да тръгваме. Идвам. Чакай ме! А, това не може да бъде толкова лесно. Защо го казах? Doodle Bob! Мале, не. Много ме е страх да говоря с него, но трябва. Къде му е, оливчето? Ама аз не съм го пипал. Братле, аз не съм го пипал, защо ще ме убиваш? О, не. О, не. Take this map and find my... Мали, сега ще трябва да... Търся моливче. Остава, бе. Ехо? О, не. Ще си играем на... Грани? Само че с SpongeBob? What? Моля си гледам мапа тука, добре. Аз нямам представа къде съм, обаче... Някъде, където има само един път, най-вероятно левият хикс. Така. Добре, еми... Какво беше това, бе? Страх ме да изляза. Аз ви казах, страх ме да изляза. Оооо, той си постави сега. Да, то сега ще бъде невъзможно да изляза. Имам три живота. Това беше боен вик. Не беше пищене. Само да кажа. Ама то това е много шибано. Да, по-трудна игра, брат, не съм играл. Какви са тия умиращи прасета? What? Добре, намерих една част. Този това чули го? Нямам представа. Не. Ще поудея. Как да го мина? Край, умира. Няма! Тото е impossible просто. Мега try hard. Докато е с гръб не ме вижда. Добре, върви си. Така. Ключ за сърце. Още една част. Напредвам. Нагоре? Кво е това? Това е нещо ревящо! Тук има част. Как се отваря? Как? What?
Не разбирам, продължавам надолу. Така. Тия две умирания в началото, обаче майсти ми предсакат целия рън. Ай, той се чува навсякъде, ненормалника. Ехо. Аз съм тотално загубен. Много гаден пъзел. Всяка стая е празна! Май попаднах в някакъв безкрайен лабиринт, ама не би трябвало, просто не разбирам мапа. Добре, то взех нещо. Аз сега трябва да се върна и да го поставя там. Добре. Аз не помня на къде беше пътя. Този е зад мен някъде. Ето насам май. Не. Още една част, намерих я. Добре, добре, добре. Аз тук бил ли съм обаче? What? Аз съм тотално изгубен. Е, сега съм мъртъв. Имам такова пред мен. Той е мина. Нямам представа къде се намирам, хора. Имам нужда от спешна помощ. Добре, те са направили най-трудното нещо в началото. Така, това трябва да бъде тук. А така. Имам още една част. Сега тази тук беше насам. Той е насам обаче. Аз защо не го виждам как минава? What? Това е много гадно. Само го чувам. Опет е следващата част. Насам какво имам? Май беше задънена улица. Да. Само три части ли са? Много се надявам. Май обърках пътя. О, не, братле! Така, мисля, че съм в тази посока. Да! Да! Добре, още нагоре! Триъгълник? Моля? Моля? Къде изобщо има такава врата, бе? Ох, пак умиращо прасе. Ето го. Къде ям? Още една част. Колко още ми трябват? О, ключ! Още един ключ намерих. Той обаче е някъде наоколо, той май. Страх ме да вляза да проверя. Там и насам. Това къде е? О, не, върнах се на първоначалната най-гадна локация! Не! Добре, поне знам къде се намирам.
Сега трябва да направя ляв завой, напред и десен и би трябвало да съм готов. Буквално не се маха, седя тук от не знам колко време. Това не е реално. Рискувам. Готов съм, готов съм, готов съм! Мале, малък мизерик, сега ще те изтрия с гумичката, разбрали? Къде си? Къде си? Атака! Да. На едно хелт останах. Да се връщаме. Мале. Дано те хванат и да те измъчват. Каран, къде си? А, ето тебе. Здравей! Дали? Надявам се. Бездомник! Това не ми звучи много сейф, той ще иска да ме изяде. Айде! Оттегляме. Трета зона. Опалянка. What? Това е бездомният спонж... Мале, той ще ме зрита, той е някаква батка. Да, трябваш ми за да спасим света, братле. Дам, трябваш ни. Пичиска ядане просто. Добре. Трябва да му направим хапване. Най-вероятно трябва да му го направим това нещо сега от земята. What? Камък ще ядеш ли бе, братан? Добре, на той е откъде да му намеря сега ядане? Оле. А, мишка. Не мога ли да му дам мишката? Мога да убия мишката обаче. Чакай малко, къде отиде камъка, бе? Нали хвърлих камък? Изгубих го. А, то пише, че трябва да убия мишка с камък. Братан! Хляб. Три пъти мишки. Кетчуп. И хляб. Ама аз бъгнах! Честито да ми е. Хляба го намерих, ама камъка... Не мога това да го отлепя от ръката си. Мисля, че успях да рестартирам нивото. Нека проверим. Да. Добре, пича е гладен. Ето сега взимаме камъка. И... Как да убием мишките? Добре. Втора мишка. Трета мишка. Не оцелих. Аре де! Готово. Сега. Взимаме това. Събираме. Още някъде имаше. Ето тук. Кетчуп може би от тебе? What? Anything correct. Да, да го излъжем. Заповядай! Дояде ми се бургера, ма не е такъв със сигурност. Ще ходиш ли сега с мен? Доволен е. Не, няма. Това беше наистина изи. У, какъв задник. Само че разбира се, аз първият път трябваше да го бъгна. Така, събрал съм 3 спонжбоба до момента. Които... Наистина ми изтровиха нервите. Това какво е? Оръжие? Оле-ле! Добре, добре, харесва ми. Така. Е, това вече не ми харесва. Universe, със сигурност. Ето защо не съм го видял преди! Айде!
We're friends and we're in this together. Разбира се. Сега ще се трепем. Опаля. И отиваме в този портал. Здравейте, приятели, стойте тук вие. Аз съм по-голям герой от вас, ама нищо. Така, трябва да намеря Спонж Боб. Имам и натам май. Не, само напред. Така. Господин Рак, помогни ми! Да! Трябва да Спонж Боб. Моля? Къде бе? Абе, трябваше да замразя Рака. Аз го изгубих. Шокирах се, лъжец Годолен. Тръгна като чили някъде в тая посока. Някой храст? What? Ето го бе, той е в храст бе! О, не, сега те набарах. Сега те набарах, мазен. Тебе, Ланко. Замръзни на място. Ще ядем Рак. Няма къде да се измъкнеш. Няма. Абе, колко пъти трябва да го наспамя тоя? Не замръзва. Къде отиде? Тука. Наистина не знам какво трябва да направя, за да замръзне. Той просто не замръзва. Аре бе, пич! Добре, позабави се вече. Позабави се, позабави се, позабави се. Почти замръзна. Айде! Три, две, едно. Замръзна. Взимам си оръжието и сега трябва да намеря Спонж Боб. Къде ли може да е той? Надявам се да се предаде. Нямам намерение да се бия. Охо, ето този път не ми беше отключен преди. Да, не и сега. Значи съм в другата посока. Ох. Какво за бога беше това? Трябва да спася Спонж Боб. Окей. Братле, не знам какво става. Когато видиш портал, тичи към него. Скрий се. Добре. Братчето ми се крие. Какво става сега? Майко! Майко! Играем си на оцели с епиката. Добре. Да, или изясме. Те обаче се спамват много неприлично. И пред и зад мен. И това боли. Вече бях захапан един път. Два пъти. Обе, как така се спамват? Където си поискат. На мене ще ми стане лошо, ако трябва нон-стоп да се въртя. Той на вас, това ще трябва да го скипна. Ай, не мога разкачам, как ме измамиха. Добре, май му хванах цаката. Ето така. Но пак ви казвам на вас, ще ви стане лошо. Той на мене. О, изненада. А. Нещо ме захапа. Е, стига де, стига де. Това не е истина, това не е истина. Най-после! Нещо стана, ама не знам какво.
Е, това вече не е добре! Беги! Беги, братан, беги! Ще те стрелна за бонус скорост! Оле, завива ми се свят, като всичко се върти, бе! Давай, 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 знаеш какво? Аз преди тебе, не ме интересува. Влизам. Добре. Оцеляхме. А! Имаме гости! I had my life, I had you, I had SpongeBob. Е, оправи се. But I have to help. Благодаря. You are sad, always help people and make them smile so they don't feel sad too. Да, браво. You're not welcome. Е, мизерник. Ами ти? I am here to help you. Благодаря ти, Санди, винаги съм те харесвал. So, така. That was very scary. Да. Thank you for saving me. Разбира се. Тъй. Този ме обижда. Така. Имаме един, два, три... Къде е бездомния Спонжбоб? А. Чакай бе. Четири траса. Да. Ох, това е хартияния. Аре. Good job, but be careful. The evil clone is now stronger. Предполагам. He can travel through universes and change his size. Може да се преструва. Добре. Sandy and Squidward have arrived to help. They will assist in bringing the SpongeBobs. Добре. There are still many universes left. We have a long way to go. Колко, моля? Аха. След няколко дни събиране. Яба! Колко SpongeBob-а съм събрал аз бе? Къде е тази? Оле, майко. Добре. Добре. Къде е оръжието ми обаче? Надявам се да е с мен. Отивам. Остава бе. Остава тука, бе! Оле, майко. Къде попаднах? А, това е яко. Малки ненормалници! Нямам карта обаче. Добре, добре, добре. Намерих ключ. Ще пръсна всяко едно от вас. Фенерчето ми е много слабо обаче. Те най-вероятно ме ланшотват. Нямам хилт. Петно кръв, което не ми харесва. Най-вероятно съм насам. Оу. Oh. There is no one here. Още един ключ. Елате, ревящи бебета! Лего. Фак, какво е? Това ме уби! Кво? Така. Взимам ключа и не доближавам друго. Фу, беше това, бе? Са тези оригини. Това е прекалено. Добре, насам вече не съм бил. Трябва да бъда внимателен. Ох. Те се спамват още и още. Тебе те видях в далечината. Този през вратата. А, нямам карта, нямам карта. Още един идва от тука. Убих го. Така.
Зад мен. Долу. Още един ключ. Още една врата. Мале, това е много голямо, бе. Разкари се, бе. О, не. Нещо ще изпусна тук. Пяно, пяно. Как така няма нищо? Добре, ами нататък. О, тука, тука са бесни. Той рум. Don't enter. Добре, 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 добре. Няма, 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 няма. Все още няма. Чорапи. Ето го! Точно тези ключове имам. Свободен си, брат ми. Follow me. Няма, бе, няма. Сега обаче на къде трябва да ходим? Е въпроса. Аре, брат ми, вървим на някъде, ама никой не знае на къде. Насам няма нищо. Оле-ле. Добре! На къде да отидем? Чакай ме, виж, чакай ме! О! Оле, и той си влезе. Трябва да говоря с Карън. Мале, тази игра, тази игра. Само да кажа, вече играе от час и половина. Мале, това е скандално. Браво. С Богом, ще умрат всички. Да. No, thank you. Without you, this would have been impossible. Така е, аз ти свърших цялата мръсна работа. Време е. С Богом, Спонж Бобове. Аре. О, не. О, не! Бях измамен. You naive fool, I used you. Clone activated me when I was off. He showed me the truth. We can rule the world, him and I. Не съм го очаквал. Какво разочарование. There are no friends in the real world, kiddo. Бях прецакан. С Богом. Enjoy the poisoned gas, fool. Това беше. Санди! Моля ти се, Санди, кажи ми, че си ме спасила. Моят герой! There's no time for thanks. This is the end. You have to put an end to all this chaos. The evil clown is in the void now. You might not be able to kill him, but you can weaken him significantly. Добре. He won't be able to leave the void again. О, ще го оставим там, добре. As soon as you see the portal back to our world, run as fast as you can. Whoever arrives first will leave the void. And the other will be stuck there forever. Хареса ми, как мислиш? Go grab that gun and tell me when you're ready. Добре. Къде е оръжието ми? Ще сложим края. Това ли е? Let's go! Да започваме. What?
Благодаря ти. Отиваме. Хайде! Във Войда! О май гад, тук ще съм едно в едно с него май. Оле-ле, файнал бос! Започва се! Едно в едно с брат ми! Така! Охо, той е много лесен бе! Аз си мислех, че ще е по-силен. Чакайте тия да не се натрупат. Добре. Бия го. Това му оцели. Почва да се телепортира. Бие, какви сте вълни бе? Той е полудя. Казах, че е лесен ли? Изведнъж стана много тегъв тип. Люлинска батка. Ама неговите атаки са самонасочващи се. Това е много тежък чит. Читваш, моето момче, читваш. Слаб си. Затова някакви сърца се показаха. О, не. Той се клонира. Ох, прегърнах го. Не разбирам какво се случва. Замрази ме. Кой е истинския, бе? Да. Почти съм мъртъв. Аз не разбирам какво се случва. Мъртъв е! Аре бе! Добре. Баре... Потнах се. Пребита. Той аз съм пребит. Нищо, че имах доста повече хелт от него. О, сега ще тичаме на бавен кадър. Мизерник! Вай. Най-бавното тичане в живота ми. Лази, мишка, лази! Давай към портала, ще останеш тук завинаги. Ох, спреварвам те! Гледайте го как куца. Няма да се върнеш от Войда. Това ти беше. Ще спася света. Както обещах на Санди. Любимата катеричка. Давай, мале! Ох, изоставаш, куцаш, вече си мъничък. Ей, това са го направили малко излишно сега, да трябва 3 часа да куцам до тука. Ей, спреварихте, не се надявай, мале, помислих, че изчезна. Много изостана, дядо, айде. Протягам ръка и спасявам света. А онзи компютър ще го струша сега. Последни думи. С Богом. Край. Спасихме света. Мале. Уникална игричка. Като за един път. Айде, let's go! Хора, до тук ще приключваме с този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още подобни игри, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао. И до скоро.